На почашка с Глория. Светло, здравей, Северин. Здрасти. Как си и в какво настроение те хващам? В добро, много си красива. О, благодаря много, постарах се за теб, независимо, че съм малко, не малко, ами доста болна. Не се Но оправиш. въпреки всичко си казах, че трябва да направим с теб едно интервю, така един разговор по-скоро, защото ти се случиха много неща. Ти така беше сега в Гласът на България, в отбор Дара, който вече свърши между другото и затова използвах така момента да те поканя, да се поговориме. И хеми излязаха някакви скандални неща в медиите, за да ми кажеш така от първо лице е друго, да ми кажеш дали е така, дали не е така. Но искам първоначално да започнем с това дали си съгласен с изборът на България. Съгласен ли си с това, че победи това момиче, спечели? Аз съм съгласен, първо защото тя ми е приятелка и я харесвам от самото начало. А, за добро или лошо, този сезон наистина е много коментиран. Не знам дали другите е било така, защото може би не съм ги следял толкова отблизо, но в момента много се говори дали е правилен избора, дали не е правилен избора. Но лично за мен аз гласувах за Надя и от самото начало мислех, че тя ще е победител. За мен това е най-слабият сезон от Гласът на България, който сме гледали до сега. Това е мое мнение, а и на много хора. Защо реши точно в този сезон да се запишеш ти? Защо не се записа, когато имаше поп-фолк изпълнител? А реши, когато няма. Причината е това, че работиш в Не, верига пияно не. барове и че не искаш да попаднеш в отбор на фолк изпълнител или просто така си решил? Не, напротив, аз ако имаше поп-фолк изпълнител, щях да бъда при него, ако имах избор, защото в сегашния нямах, ми се обърна само Дара. Първо, не съм участвал до сега, защото винаги кастингите са в събота и в неделя. Аз работя доста и то вечер до 5-6 сутринта. И петък и Да, ти събота. работиш в пияно бар Синатра, Да, нека да кажем за всички, които искат да се наслаждават на твоите песни, на твоя глас. Можете да го гледате всяка вечер в пияно бар Синатра, не само в София, а и къде другаде. Бургас, Варна, Пловдив и София, всяка седмица сме в един от тези градове. 4 града, 4 седмици през месеца ги редуваме, но петък и събота е задължително да сме на работа. А кастингите им винаги са в събота и неделя. И предните сезони съм се чудил, но винаги е било много неудобно. Сега се умях, отидох във вторник в Пловдив, те ме изписаха на визитката, че съм от Пловдив. Де факто не е така, просто отидох там, защото беше през седмицата. А дали има това, че има по-фолк изпълнител, на предварителните кастинги ти не знаеш кое е журито. Аз до последно мислех, че ще има по-фолк изпълнител. Де факто, след като е минал предварителния кастинг и си одобрени, вече малко преди да се заснемат тези столове, защото има предварителен кастинг преди това, тогава вече обявяват журито и тогава разбрах, че няма да има фолк певица. Допреди това никой не знае кои реално ще са журито. Добре, на теб ти се обърна само Дара. Миро обаче после, когато се обърна, каза: аз те познавам, аз това ще ти кажа после насаме, защо не ти се обърнах. Така или иначе, каза ли ти Миро, защо не ти се обърна? Първо, аз съм гледал всички сезони на Гласа на България. Той е бил жури в първи и втори сезон и знам, че той на негови песни явно е някакъв негов принцип. Той не се обръща както и да пеят хората. Така че не бих си избрал негова песен да пея, ако знам, че той ще е там. Просто песента ми беше определена предварително, преди да обявят журито. Явно целенасочено, защото там даваш един списък от 10-20 песни. Не е една единствена, която искаш да изпееш. Трябва да има избор. И след като беше избрана, тогава обявиха, че ще е Миро и аз знаех, че той няма да ми се обърне. Той не ми каза, това беше просто едно измъкване, за да не се обяснява там пред телевизията, нали, защо не се е обърнал. След това се видяхме по коридорите, говорихме си и общи работи. Той разказваше на другите как ме познава от много години, как пеем в Синатра, защото той идваше доста често на участие при нас и няма как да не се знаем, не сме доста вечери заедно, все пак делим една сцена, но не ми И е не те е казал. познал докато пееш. Той те познава и не те е познал. Не е задължително да ме познае. Аз не мисля, че имам кой знае колко. И той не ме е слушал чак толкова много, че да свикне с гласа ми. Познаваме се, но не мисля, че ме е познал. След това, като се обърна, видя кой съм.
Но това, че ще ми каже насаме после, беше просто да измъквам. За пред телевизията. Да. После си говорихме общи неща. Имаше един участник, Константин Кацаров, който в медиите и като цяло излезе, че предаването е нагласено, че песните се били давали от самата продукция, че не им давали да пеят еди си какви песни, че журито нямало никакво влияние там. Един вид те са там за пълне, за красота. Какво би казал ти, който си бил участник там? И дали той го е казал това, защото наистина е така, или просто го е яд, защото не е продължил напред? И двете работи ги има. Първо, всеки от, не само той, и други, но не са го изказвали публично, след като отпаднат, започнат да говорят как всичко е нагласено, въпреки че нямат безспорни доказателства. Нали? И аз дори не мога да кажа нещо такова, защото не го виждам по този начин. Иначе, колкото до песните. Първо, това е чужда продукция, не е наша. Да, Имат си отвън някакви неща, които трябва да бъдат излъчени в предаването. Не решават еднолично BTV как и да бъде предаването, защото съобразяват, че това е чужд формат. Другото, което за песните, това не е проблем само на Гласа на България, но много малко хора го знаят. Особено стари песни, като Високото, едната песен, която искал да изпее, е Високо. И други стари песни, дори самата Лили Иванова не може да изпълнява собствените си песни. Това идва от композиторите, които са ги написали. Те забраняват, примерно преди време, като си в Царов беше пуснал пост, като две капки вода. Там е искал да изпее песни на Васил Найденов и други такива стари песни, но също не е могъл, защото самите композитори или не разрешават да се пеят тези песни, или искат примерно някакви много големи пари, които нали, няма как да ги даде предават. Не са нали, нормалните, които се плащат за отчисления за авторски права, а примерно искат някакви хиляди, за да им се спее песента. И това е спънката да не може да се пеят абсолютно всички български песни. Докато при чуждите няма такъв проблем, там може всяка една песен да бъде изпята и се плаща явно по-малко. Другото, което е, тези песни, които пеем, не ги избира продукцията, но просто трябва да имаш избор от 10 песни за всеки кръг, да напишеш поне 10 песни, чужди и български, и от тях изберат една. Не изберат някоя странична песен. Но просто той първо, по това, което е написал, е искал едва ли не да им извие ръцете, да каже искам точно тая песен и точно тая, които прочетох песните, които е много държал на тях, те наистина не могат да се изпеят. Една моя приятелка от Гласът на България искала да изпее песента Високо на ФСБ в сутрешния блок, звънна лице и казали, че нямат право да пее тая песен, защото авторите не разрешават да се пее тая песен. Така е с предаването. Другото, което е, все пак това е телевизионно шоу. Подписваме едни договори и там не е целта да ти направят на тебе едноличен пиар, да излезеш ти в най-подходяща светлина. Целта е шоуто да се получи. Не е кой каква кариера ще има после. Това на тях не ги интересува. Това е телевизионно шоу и всеки трябва да е наясно с това, като отива. Ти можеш да извлечеш най-доброто за себе си, като реклама, да те видят повече хора, но не и да пееш каквото искаш, както искаш. Другото, което ако трима човека изберат една и съща песен, ако се избере еднолично, това не значи, че могат да се пеят трима човека да изпеят едно и също. Това вече става скучно. И трябва да тук има има в коментарите Ангел Добрев, който е пак участник от Гласът на България. Той също казва, да, така е, с мен се случи това, 9-ти сезон. Разбирам. Значи този скандал, който стана, той го е казал просто от яд, защото не е продължил. Така да разбираме. Ами не само той, примерно е държал да изпее определени песни, които нямат права и той смята, че нали, предаването не иска да се пее българска музика, което не е така. Аз примерно бях, и трите ми песни, които изпях, бяха български. Бях писал и чужди, бях писал и български, но всичките им бяха от листа, който съм дал. Не бяха нали, наложени и трите бяха български, въпреки че не съм казал Йок ще пее само български песни. Но просто бяха от по-новите, след 90-та година, там Миро, Любо и прочее. Явно при тях няма такъв голям проблем, като старите песни. Примерно Митко Щерев, дори в YouTube да си качиш клипче, ще ти го изтрие. Съжаляваш ли, че не продължи напред? Защото ти мисля, че доста напред продължи в предаването, но Точно не преди стигна до финала. полуфинал, точно до
преди полуфинала отпаднах. Да, преди А, полуфинала. Съжаляваш ли, че не продължи? Не съжалявам толкова, защото сега като се замисля, това е снимано много хора си мислят, че това се излъчва в реално време или е снимано малко преди това. Това е снимано лятото, юли и август месец. Минаха всички снимки до полуфиналите, които са на живо, и финалите са само 2 концерта. Последните 2 седмици мои приятели, които продължиха и бяха там, бяха нон-стоп по цяла седмица там, а в момента е декември, ние работим изключително много, има доста партита и клиенти по заведенията и не знам как ще да го направя, ако бях продължил 2 седмици поне и повече да не ходя на работа, за да съм там на разположение, така че не съжалявам. Аз отидох за реклама, да ме видят хората, че и пея, не само правя тиктоци, и се го Да, ти между постигнах. другото си изключително популярен тук в TikTok с твоите хумористични видеоклипове, но също така и си пусна една песен "Празен лист". Аз пак се боря за място в този свят огромен, свята и различен от нашите мечти. Умишлено ли си записа на гласа на България, за да пуснеш тази песен, или просто реши, докато си в гласът на България, да пуснеш и песента, която написа ти сам? Не, не ми беше точно това целта, но аз тази песен имам от преди 2 години я написах, но просто много ме забави човека, който ми прави аранжимента, година и нещо. И просто така я завършихме, точно когато го излъчваха, исках да използвам, докато съм в национален ефир, да пусна и песента, защото успях. Иначе не ми е било целта да си пусна песен точно тогава, но се умях да е по едно и също време, което е хубаво, защото и малко да забавиш, просто всяко чудо е за 3 дни и хората забравят много бързо, а в това предаване участват страшно много хора, отпадат за много бързо време и хората не запомнят почти никой. Дори някой път и победителите не ги помнят. Запомних това предаване от този сезон, специално аз, запомних, че отпадаха наистина пеещи. Хора, които можеха да пеят, те отпадаха и оставаха некадърни. За мен бяха некадърни тези, които останаха. Дори на финала тези, които бяха, не могат да кажат, че са от най-пеещите, и не могат да кажат, че това са гласовете на България. При положение, че отпаднаха хора, които наистина можеш да кажеш, че това е гласът на България. Не знам защо тази година така са решили, но най-слабият сезон беше този. Кажи ми обаче, Мария Илиева, която е известна с това, че си пада по млади мъже, по млади момчета, намигваше ли ти, закачаше ли те нещо, или... Да ти кажа, ние с журито почти не се виждаме. Мария Илиева не съм я засякал на живо насаме, освен на сцената, никъде. Единствено на сцената, докато пея, тя е там на стол. Така не се виждате с журито, нали? Те са ви треньори. Нали, те ви тренират. Как така не се Първо, виждате? че Мария Илиева не е била мой треньор. Да, Второ, наистина ролята на журито е малко... Аз, примерно, нямам номера на Дара, нито тя ме следва. Ролята на журито там е по-скоро да привлече зрителска зрителска аудитория. Това са популярни хора, да гледат хората и заради тях. Демек искаш да ми кажеш, че те не са ви треньори. Когато нещо правите, репетиции, те не присъстват там. Преди двубоите, преди първоначалния кастинг и там на нокаутите, за всяко едно появяване имаме 2 пъти репетиция, в които можеш да изпееш по 2 пъти песента си. Те присъстват ли там? Дара присъства, да. Не на двете, на едната репетиция. Първоначалната преди двубоите, после на другата преди нокаутите присъства. Те ли ви дават песните? Извинявай, че те прекъсвам. Те ли ви дават наистина песните, или това е телевизионен трик? Не дават те песните. Песните се избират от екипа, от бенда и от хората, които се грижат да има разнообразие в музикалната програма. Защото тя винаги казват, нали, тези, които са жури, избрах за вас да изпеете еди си коя песен. Аз смятам, сега не мога да го твърдя, но смятам, че те разбират там, когато дойдат на репетиция, кой каква песен ще пее.
Иначе за полуфинала и финала смятам, участниците се избираха сами песните. Ясна работата. И Значи, много хора казват, че Константин Кацаров до някъде е бил прав за нещата, които е казал. песните, но това пак са песни, от твоя списък. Да, аз не говоря за песните, защото той също така каза, че и журито не играе никаква роля там, че е там, нали, един вид за цвят, за красота. Ето и ти сам го потвърди, че Нямаме много контакт с тях. те са Време- просто там, за да привличат зрителска аудитория. Дори смятам, че те малко пазят журито от участниците, за да не се смесват. Ние не знаем кога идват. Те идват за малко, от други входове влизат. Но това ми е ясно от преди това. В никое предаване журито не е учител. В крайна сметка това не е училище за някой да те учи там. Това е снимано за много кратко време. Добре, а как решават кой да продължи и кой не? След като те не се занимават с изпълнителите, след като те не дават песните на изпълнителите, продукцията ли решава кой да продължи напред и кой не? Това няма как да го знам. Мисля си, че треньорите, но в крайна сметка те, докато са на столовете, чуват кой как и какво и те си имат собствени стратегии. И смятам, че мисля, че те се избират, но това не значи, че трябва да се включат в целия процес, за да изберат кой да продължи. Да. Не мислиш ли, че имат в ушите слушалки? Не им е нужно слушалки, защото те са ночували преди това, поне на репетициите. Като идват, няма нужда на момента някой да ти каже, защото нищо не се случва на момента. То се знае кой какво ще пее. Имало е 2 пъти репетиция, 4 пъти е спяна тая песен. Тези репетиции се записват, защото те ни пращат записи. Да се чуем, ако имаме някакви грешки, да ги отработим. Така че не е Иначе, да, наистина на сцената можеш да направиш нещо по-различно и да обърнеш мнението на треньора. Също така е много важно тези мотивационни речи, които казваме, примерно, защо искам да остана. Някой път се водят и от тях. Посъветваме една много мила дама от екипа да не казвам каквото и да е, а да е много мотивирано, защото някой път от двама много добри участници не могат да изберат кой да продължи и само от самата му мотивация, която казват след това, защо искат да продължат и че показват, че не им се тая, че са там, по това избират кой да продължи, когато са двама много равнопоставени. С 2 думи българска работа. Така да го кажем. Аз не мисля, може би в чужбина да е също. Формата е един и те имат много строг контрол. Знаеш, ние българите имаме навика да крадем от другите страни. Никога не сме били така изобретателни, да си измислиме ние нещо и да крадат от нас. Нали, ние имаме навика така да крадем. Аз винаги, между другото, съм гледал в Сърбия, там не знам дали е от такъв шовинизъм или защо, но те не мисля, че имат предаване, което е по лиценз чужд. Те са малко като копия на тия реалитета, но малко по различен начин и всичките са техни. И са малко журито е друга роля има, по друг начин се оценява, но всичките са техен патент. Дори Big Brother не има. Big Brother е нещо подобно, но пак е тяхно. Както и тези реалитета. Примерно имат реалити, Есмералда участва там, никога не е късно. Той е като Гласът на България, но само за възраст над там някаква определена възраст, което е интересно, но при нас всичко се по лиценз. Всичките ни предавания са по лиценз, което не знам дали е зле или добре, но примерно пък в Сърбия там никой не им налага отгоре и могат да пеят примерно само сръбски песни и каквото те се решат, защото е техен формат. Да. Добре, нека кажи ми за песента ти, Празен лист, как реши да я създадеш тази песен? Тая песен... Авторска песен, музиката е твоя, текста е твой. И музиката и текста, аз никога не съм смятал, че мога да напиша сам песен, винаги съм смятал, че трябва да отида при някой да му платя, пък да ми хареса евентуално. Но в карантината, локдауните, когато бяхме без работа повечето музиканти и много време прекарахме вкъщи, имах много свободно време да експериментирам и да пробвам и тогава се роди в една вечер, когато бях малко... Тя е депресивна малко песен, не е много ведра.
А не, че съм такъв Много човек. хубава песен. За тези, които не са я чували, нека да влязат в YouTube канала ти Да, празен лист се казва. и да я И чуят. в една такава вечер, която не ми беше много весело, и музиката, и текста се родиха. Текста е най-трудното, много трудно се пише текст, но музика по-лесно мелодии. И така година и нещо и работех, понеже аз нямам много познати такива близки музиканти, които правят, трябва да отиш някъде да си платиш, поне за аранжимент. Направи ми един познат, но не ме бави година и нещо, затова излезе сега точно 2 години по-късно. Но съчетах поне да е с гласа на България, да чуят повече хора. Представиха и в сутрешния блок на BTV, и така и по други предавания. Свят голям, в шепи забран, но пак се боря за моите мечти. Което това участие ти отваря по-лесно врати, защото си сега телевизията дава едно друго. И да ти кажа, то вече много малко хора гледат телевизия, всичко живо е в интернет. Да, но като кажа, че някой от гласа на България, той отваря повече врати, примерно за медии, Така е, за да да, те поканят съгласен на интервю някъде и така да си представиш песента, доколкото ако никой от TikTok, не всички примерно гледат TikTok, особено от по-възрастните. Ами да ти кажа, аз този ден гледах Волен Сидеров тук те на лайв, Да, така видяхме го всички. почват всички да влизат за тук. Добре, кажи ми какво ти предстои от тук нататък, след като вече празен лист е факт, да очакват ли ти твоите последователи, твоите фенове, почитатели някакво по-бързо парче? Имам написани още 3 песни, но и трите са бавни, затова сега се чудя, трябва да е нещо бързо. Затова може да не стане много бързо. Имам тук някаква идея при кой да отида да ми помогне, защото не може само балади, но иначе имам още 3 балади написано, не може само бавна. Разбира се, че не може. Трябва да има малко и танцовални ритми. Така. А поп-фолк парче, мисля ли си да запишеш? Аз слушам поп-фолк, това не е тайна, но едно време ми беше мечта да стана фолк певец, но с годините, първо че аз пея 15 години в пиано бар и преди можех доста повече да пея поп-фолк, сега ми е трудно. Малко гласа ме сменя се постановката и пея поп. И не се виждам вече в този жанр. Защо? Този жанр е най-търсен. Няма значение, когато ти не момента. се виждаш в него и аз не смятам, че ще имам успех в този жар. Не се знае дали в другия ще имам, но просто не се виждам, защото там вървят по-друг тип изпълнители, по-друг тип музика, особено в момента предимно за дискотеки. И просто не се виждам в него, затова ще правя неща, които ми харесват на мен, надявам се и на други хора да им харесват. Добре, кажи ми за TikTok-а ти. Твоят TikTok профил е така, повечето хора те знаят тук от TikTok, между другото, за твоите хумористични видеоклипове. Защо обаче такъв контент реши да правиш? А не правиш ето така с песни? Първо, защото ми идва и отвътре. Това пак започна локдауна, карантината, ги правих за себе си и видях, че достигат доста голяма гледаност някои неща, хората се забавляват. Другото, което е, ако имам само песни, те не достигат чак такъв. Хората им се гледа простотия, което е така. А как се здобиваш с тези костюми, перуки, обувки? Има някои неща и твои, които си забрави вкъщи, използвам и тях, но имам и от втора употреба. Имам и приятели ми подариха една кадрава перука, за да имитирам една наша обща позната, Деница, примерно. Тя е за това. Сестра ми я подари, за да имитирам Деница. И така от тук там вече си поръчвам някои неща, примерно за баби, за лелки. Но повечето костюми са от втората употреба, тя бабешките. Да. Но има някои твои. Това го знаеме. Нали, сега аз не ти го зададах този въпрос, нали, за да кажеш това, а за да добият хората представа, защото съм виждал много в коментарите по твои клипчета, питат, добре, откъде намираш това, откъде вземаш това. Те не бяха толкова много, но с времето аз не ги пазя, то колкото по-смешно изглеждат,
толкова по-добре за този вид клипове. Мислиш ли да продължаваш още с такива видеоклипове? Да, защото особено във Фейсбук, аз се пускам от вече 2 години във Фейсбук нещата, там дори доста повече стават гледани тия хумористичните клипове. От TikTok имат много голяма гледаемост. Там също има вече много последователи. Смятам, че хората там са много различни от тия тук. Съвсем различни хора са, не са същите. Там е доста по-възрастни хора. Има много жени на средна възраст и над това, които ми пишат, споделят ме и мечтаят да съм им внук. Разпознават ме по улиците, възрастни жени. Много. Така че смятам, да. Защото получавам много съобщения, как влизат точно заради това да видят нещо забавно и смешно от мен. Да се забавляват, да. Да, и покрай това, и примерно, доста хора разбират, че и пея. Това също е някакъв. И заради това го правя, защото покрай смешното и виждате другото. И примерно лятото ми издадоха доста участия заради това, че ме познават хората от смешните видеа и че пея и ме бяха извикали на доста партията. Добре, значи да очакваме от тебе бързо парче. Какво ще пожелаеш на всички хора, които те гледат в момента, и с това мисля да завършим нашия разговор? Ами пожелаваме весело посрещане на коледните, на новогодишните празници, да следват Глория, както и мен, да се забавляват с нашите клипове, видеа, лайфове и че ги обичам и ги целувам. И тебе също. Благодаря ти много, Светло, че отдели от времето си и беше мой гост. Мисля, че дадахме достатъчно информация на хората за гласа на България, за теб. Пожелавам ти и на теб едно весело посрещане на празниците и една нова успешна 2024 година. Дай Боже за всичко да е такава. Чао! Чао!